между културата на Южна Корея и на България. За трети път в рамките на Софийски музикални седмици правим такова голямо представяне на съвременна корейска музика, на традиционни инструменти, а тази година за първи път и двама български композитори пишат за корейски традиционни инструменти. Концертът ще бъде изключително интересен. Благодаря за подкрепата на Дружеството Исток-Запад от Южна Корея, на АЦКНС в Корея, на Министерство на културата и на всички наши помощникователи, колеги, които участват в изграждането на този мост. Едно той да бъде як и да продължи дълго напред да бъде. Благодаря. Първо, поздравяваме всички за и надявам се успешен случай на 54-то издание на Софийски музикални седмици. Мобода, орен йоксава, сучмакул имамбио, сегежоги мьонсомъл саан София Мюзик Вик에서 작년에 이어서 올해에도 초청되어 같이 공연하게 된 것을 매우 기쁘게 생각합니다. 브레이크 미스이츠고 Много сме щастливи, че музикално общество и Сусапана за третия път има възможност да се присъедини към фестиваля Софийски музикални седмици, който има изградена международна репутация със своята дълга история и високо качествена музика. Както знаете, тази година заглавието е епос на любов и раздяла. Темокъл тунеса, ероботери, ашигитиман, ерогази сарани секкалдери иннендео, керан даянган секкалдерен, чакбоккадери, какак, кудире муксолиро, дилежил чангжакобакдери, кунендел езонбида. Както се знае от самата заглавието, те са произведения, творени от композитори по темата на различни любов. 오늘의 음악 기획은요, 불가리아 작곡가께서 한국의 전통 악기를 가지고 작품을 쓰셨고요. 그래서 두 분의 불가리아 작곡가의 작품이 세계에 출연되고 한국의 여섯 분의 작곡가들의 작품이 오늘 불가리아 출연으로 공연됩니다. 또 SNS 어제 브레지벤 드베스 차이나 스펙토브나 프리미에라나 오토 벌베스티 컴포지토리 което е направено за корейски традиционни музикални инструменти и произведения от корейски композитори. Днес концертът е специален смисъл, който е българската традиционна музика и българската сонатка, и българската и българската сонатка, и българската традиционна музика и българската съвременна музика, която е тази колаборация, е една хармония, която е много красива. Мисля, че днешния концерт носи специална значимост, защото това е резултат на сътрудничеството на корейски звук и български звук, и българска песен и певици, и също така от корейски и български традиционни музикални инструменти, също така за съчетание на западни европейски музикални инструменти и също така участват корейски и български танцори. Хангукква Булгария е굉장히 먼 거리에 있는데 이러한 프로젝트가 가능했던 것은 지난 1년간 불가리아와 한국의 예술가들이 그 열정을 가지고 또한 신뢰를 가지고 할 수 있었던 것이 가장 큰 요인이었다고 생각합니다. Със предвид, че разстоянието между България, която не е много близо, това не беше толкова лесно като проект, но
раз читае на доверието, което ние за една година приготвихме заедно, тогава днес отостигнаваме този концерт. Иван концерт의 공연은 앞으로 한국과 불가리아의 두 나라의 예술적인 교류에 정말 좋은 디렉터리 될 것이라고 확신합니다. Убедена съм, че такова процес като днешния концерт ще донесе принос за разширяването на културен обмен между двете страни. Днес концерта ви са екзибиции, кри София Мюзик Вик의 Момчи, Дефенни, Дамея Хангук Муна Йесел Йоне, Чу Булгария Хангук Десабан, Криво Мокбедадо Ишари Ошин, Чонгчунг Дрипке, Канта Инзарит. Преди всичко сърдечно много благодаря, първо нашия партньор Софийски музикални седмици, сега се присъства професор Момчи Георгиев и също така председател на Корейски каунсил за изкуството, също така подкрепа за от Корейско посолство в София и на вас, разбира се, към публика сме благодарни. 이제 다양한 소리의 향연이 펼쳐질 텐데요. 여러분들 즐거운 시간 가지시기 바랍니다. 감사합니다. 제가 나타나서 시대 보스타비 세나탄 자 라자르치니 가드리 무지카리탄 라보타린.